Уважаеми дами и господа, знаете ли какво е чакаш постъплението, ден с картите на картите, билета на билетите, се качиш ти на своето карс и като се сети с последователно 6 дни, 5, 4, 3, 2, 1, е така един хаос в марки, докато автомобили, нали? Който е нормално. Пък сега се сетих 2008, това, което се занимавам, е съвсем нормално, въпреки че това са 15 години. Вижте, разликата, аз този перипет с централно, от IT-то съм го минал, но важното е да покажеш нещо. Иначе системата прилага заплата. Защо го казвам? За самочувствие. Обаче знаете за уния 10 лева от 2008. За 2018 те са пак 10 лева. Сложно е за отговор. При мен е нормално.